Аз съм специалист в сферата на обслужването. Изпадал съм пред всякакви ситуации с клиенти и съм се борил с всякакви проблеми. Прилагал съм хватки в диафрагмата на рокери, оперни певци и политици. Казвам се Мирела Колева. Родена съм 3 седмици след термина и това е последния път, когато съм закъснявала за където и да било. Казвам се Кънчо Любчев Добромиров. Имам бакалавърска степен по биология на едри морски бозайници с специализация ритуали на чифтосването на обитаващите крайбрежието на Флорида ламантини. Мълчете, защото вие двамата поръчахте най-голямата глупост, която е измислена от западната цивилизация. Среща с непознат. Планирам да те сваля. Срутя. Просна. Искам само да знам. Желаете ли тази среща да продължи, да или не? Давай, удряй! На всички вече им е ясно, че ме удряш, защото ме харесваш. Интересува ли ви брак с мен? Секс тая нощ и брак в бъдеще? Уважаема публика, заповядайте на симулатор за чифтосване. Едно ексцентрично изживяване с участието на зрителите, в което вие, публиката, играете ролята на злата съдба. Ще поръчвате ли или да ви донеса сметката, защото докато поръчате станах забръснат.